Кметът на Благоевград Илко Стоянов официално откри мотокроса, пожела успех на състезателите и им благодари, че участват със сърцата си. Той приветства и най-малките в надпреварата с думите. Радвам се, че сте тук. Присъствието на толкова деца означава, че имаме бъдеще. Над 110 състезатели във всички класове от България, Румъния, Северна Македония и Гърция показаха какво могат на отлично подготвено трасе. След 20 годишно отсъствие от 2017 година възобновихме традицията и провеждаме кръг от републиканския шампионат всяка година. Специално днес това е първи кръг за Купата на България. Интересът и от страна на публика, и от страна на състезатели с всяка година става все по-голям и по-голям, за което ние се грижим естествено със съдействието на община Благоевград и клуб Air Max Racing. Постоянно подобряваме условията на мотополигона, вкарваме нови неща, дето ги няма по другите писти. С награждаването на победителите във всички класове приключиха мотокрос битките край село Зелен дол. Председателят на Air Max Racing Красимир Божурски връчи купи на част от шампионите. За нас най-важно е да привлечеме вниманието и на публиката, защото това е един атрактивен спорт, който цели най-вече висок спортен дух, максимално адреналин и максимално присъствие на публика. От нашия клуб имаме до момента 8 лицензирани състезатели, защото годината започва сега. Те първа някои хора, които се възстановяват от контузии, ще бъдат лицензирани. 5-годишният Пламен Леков бе най-малкият участник в състезанието. В най-голямата кубатура в шампионата MX2 победата записа Виктор Нейчев от благоевградския клуб Air Max Racing. Плътно зад него на почетната стълба застанаха Дани Цанков и Даниел Стефанов.